Както виждате, ще се скача с парашут. По-важно е да се знае, че Skyvision стартира нова кампания и то с подарък за над 500 лева или 250 евро. Купуваш ваучер за избрано преживяване и получаваш втори безплатно. Повтарям, купуваш един ваучер и получаваш втори напълно безплатно. Кампанията стартира с тандемен скок с парашут. Аз реших да предизвикам жена ми, за да видим дали и тя е толкова безстрашна. Хайде да започваме, че нямаме търпение. Жестоко! Yes! Много яко! Ей, отвори се парашута. Наистина? Много беше готино. Хареса ли ти? Да, топ. Бая си безстрашно. Ама не колкото тебе. Достатъчно. Както казахме, кампанията 1+1 на Skyvision стартира с тандемен скок с парашут, обаче побързайте, понеже срокът е ограничен и всяка седмица се отключват нови преживявания.